Днес ви представям тази прекрасна книга, която тук що си взех от Спиди. Казва се "Паникатаките, проклятие или благословие". Авторът е Танас Колев, мой приятел и духовен водач. Много ти благодаря, Наско, че беше до мен, когато имах нужда от подкрепа и ми даде увереност и съвети как да премина през предизвикателства в живота. Според мен лично тази книга не е само за хора, които страдат от тревожност, които искат просто да станат по-добрата версия на себе си и да преминат осъзнато през живота и предизвикателствата, които той ни поднася. Много се радвам, защото към книгата получих подарък. 150 минути медитации на Наско, които са с ексклузивен достъп. Отделно онлайн достъпи до няколко модула с видеа, с които може да си помогнем по-лесно да овладееме ума си и мислите си, които знаеме са ключови за това какво се случва в живота ни. И допълнително имам достъп и до Viber канал за взаимопомощ. Препоръчвам горещо книгата. Сега я започвам и скоро ще споделя впечатления, но междувременно ще се възползвам от медитациите, които се опитвам да правя всеки ден, защото вярвам, че това е нещо, което може да помогне за един по-спокоен ум и равновесие и щастие в живота. Пожелавам ви да сте здрави. Ще сложа линк в коментар, къде може да закупите книгата и да се свържете с нас, ако имате желание. Бъдете здрави!